Здравейте! Днес решихме двамата с Наум да снимаме това видео, защото като родители много бихме се радвали да гледаме подобен тип съдържание. Така че днес ще отворим всеки един шкаф в къщи и ще ви покажем с какво занимаваме Амая, с какво я забавляваме, какво е интересно на нея в този етап от нейния живот и изобщо ще споделим за хитринките и съкровищата на нашето детенце, които тя обожава и с които ние заедно се забавляваме всеки ден. Айде, към шкафа с играчки! Така. Естествено е, че Амая е на 4 години и основното помещение, в което стои, е холът. Рядко забива някой от родителите оттатък в нейната спалня, обича да седи тук при нас. И точно за това ние сме отделили 70% от затворените шкафове в къщи на нея. Това е един от нейните съкровищници и сега ще разгледаме едно по едно какво има в него, като няма нищо спонсорирано с някои от брандовете, които ще видите съм работила, но не е целта на видеото да направим реклама на конкретна игра и също така не споделяме нещо уникално, нечувано, видите ли ние какво сме взели на детето. Просто показваме тази бирщина от неща, която забавляват Амая. Аз съм очарован от това колко е подредено отзад. И Амаечето заедно, всъщност как ми хрумна да направим това видео, вчера с Амая заедно подреждахме шкафа и си замислих, викам, абе маме, що да не направим едно видео? Тя се опитва да спи оттатъка, но започваме така с... Това са бордовите игри от едната страна на Амая. Въобще в хола държим повечето неща, които биха могли да я превъзбудят, а в нейната стая са играчките, плюшените играчки и книжките, с които тя заспива вечер. Започваме с ето тази настолна игра, с която Амая вчера направо изкри шапката хора, защото... защото си тренираш памета, имаш различни карти, две по две трябва да се отварят калинките и се редувате, докато не се спечелят всички калинки. Мега зарибяваща и мега развиваща игра. Готиното е, че има повече от един борд и съответно не се изчерпва играта, защото има много разнообразни. Абсолютно. О, сега ще си разхвърлям вкъщи. Така, имаме класическо не се сърди човече. Книжка. Също между другото го играем. Все още не е точно по правилата. Това видео ще послужи и за идеи за подаръци. Може да нямате дете все още, но ако се чудите на приятелско семейство какво да купите, ето ви едно видео. Да, и това са се тествани игри, които работят и забавляват и са по някакъв начин възпитателни и обучителни. Така. Магнитните дъски, кутии на Амая. Тази е отново на Tukitoy. Да. А тази е на KS Games. Вижда се. Нямам представа това откъде, мисля, че мама й го беше подарила. Това е магнитна дъска, в която се събират различните професии. Да, обаче е много готин, защото в началото може да правиш страстни извръщения с тях, може да правиш балерина, пожарникар. Да, и започваме да се смееме, или примерно ние ги нареждаме по грешен начин и Амая ги преправя. Тази дъска, тази игра на мен ми е по-любимата, защото тук можеш да разказваш цели истории. Тук има едни карти и трябва да ги подреждаш, нали, според това, което се случва на тази картата. Да, и може да се изкопират тези неща, имаш цифри, имаш буквички, също е забавно, вече доста стара, но гледам, че повечето части са тук, значи съхраняваме ги като хората. Още една игра, която е на Вига. Мисля, че съм я показвал в Инстаграм много пъти. Тук отново слагат се различните цветове на боичките отпред и се тегли с зарче и се нареждат към кой цвят приспада конкретно конкретната плочица, но ние ги играем на английски език, примерно Yellow, и тя трябва да избере какво й се пада и да го назове, например, Yellow Cheese, Yellow Banana. И отново по същия начин много развиваме. Честно казано, с Наум си говорихме, че като родители със сигурност имаме някакви допуснати грешки. Не със сигурност, имаме допуснати грешки и пропуски в израстването на детето и във възпитанието. Някои си ги знаем, другите те първо ще разкрият. Някои си ги знаем, някои да, те първо всеки дневно разбираме къде може би сме пропуснали нещо. Обаче, що се отнася до този тип занимания с Амая вкъщи, и двамата сме на мнение, че се справяме добре, защото отделяме много време, много голямо желание от както се е родила да се забавляваме с нея, с ето такива игри. И сме ограничили екраното време до минимум, но пък за него ми се после да разкажем. И между другото, ако това е първото видео, на което попадате в канала с Тейчето, имаме цяла поредица от видеа за родителството, още от както се роди Амая до сега и както виждате продължавам. Тейче, може да ги видите и тях. Тези коледни ухички са вече втора година вкъщи, цяла година се играят. Принципът е следният, всеки играч има коледно дръвче пред себе си, има чипчета, тегли се зар и трябва да си запълниш различните цветове. Забавно е, защото има някакъв състезателен характер, който Амая всъщност вече развива доста сериозно и има огромно желание винаги да е първа. И като майка си Моника Теа, хич не обича да губи. Много забавно нещо. Вчера играеме, както казах, на тази игра с калинките и преди време,
преди половин година успявах да я победя доста бързичко. И викам, вчера си викам, файде първата игра ще я пусна. Ама то какво да я пусна? Аз не мога, тя печели, разбираш ли? И втората игра си казвам, добре, сега на втората игра малко ще се мобилизирам, за да й покажа чисто възпитателно, че не може само тя да побеждава. И втората игра ме би човек, защото тя просто много по-бързо и по-лесно съзнанието ги запомня тия неща, отколкото моето. Тук ви показвам още едни карти. Тях най-често ги използваме, когато пътуваме, но и вкъщи понякога се занимаваме с тях. Те са на Clever Book и са от типа, в който вътре идват с маркер и трият се, тук последно не сме се изчистили, отговарят задачи някакви, различни трябва. Задачки. Готино е, защото са, може да се използват повече отведнъж и за път определено, като сме лето самолет, сме изрисували такива няколко. Тук имаме една кутия, която получи Амая за Коледа и все още играе много с нея. Тя е по-скоро за креативността й. Имаме различни основи, на които могат да се лепят и да се отцветяват. Картонени, различни принцеси, еднорози и една книжка, от която можем да копираме идеи и да си правим различни картички. Забавно, защото първо трябва да ги отцветиш, после трябва да ги залепиш, да си направиш сюжет на картичката. Доста е приятно. Бранда е Джеко. Идва и с пастели, които са малко по-компромисни. Тази страна почти изпразнихме, оставихме една кутия за малко по-късно. Тук има две книги, които също са интересни за нея. Пиер решава случая. Това е най-яката книга на света. Вкъщи много се забавляваме и тримата с нея, защото е както за големи, така и за малки. Книжката идва с ето такава лупа, започва да се търсят различни елементи, имаш разни съкровища, които да откриваш и е изключително огромно, огромно подробна, дълга, така че за дълъг период от време няма да ви доскоче. А тази тук е вълшебната флейта, тук мисля, че е Моцарт. Тя е много актуална в момента. Тя е много актуална вкъщи. Да, песните от книгата са на Моцарт, по очевидни причини няма как да ви... Да, но е приятна книжката, пускаш си мелодиката и четеш. Продължаваме с книжките, които са в хола, ето от тази страна. Няма да ви ги показвам книга по книга. Може би само тези, които са наистина по-интересни, например, какво има вътре в мен. Енциклопедичните книги са тук, защото са по-занимателни, повече трябва да се комуникира, да се говори, да се обяснява и не стават за приспивни книжки. Ето, например, скоро и купих ето тази. Знаете ли как се прави това на издателство Фют? Само да ви покажа колко е подробно. Например, как се прави хлябът. Отваряш... Има солника какво представлява и вътре има още по-малки книжки. Аз съм че ние от това да научим от тук. Абсолютно. И има много интересно, например, дрехите как се правят. Неща, които в бита срещаме и биха били логични за детето, когато ги видят в книжка. Разбира се, тук са и доста скучните книги, едни такива, които Амая много обича да ги разглеждаме. Аз са толкова... Тази, например. Тази книга сме чели, ама тя по едно време се покривахме с нея. Въпреки, че тя вътре като... Това съм, между другото, разбрах, че тип AI ги прави тези картинки, просто им задаваш темата, то ги прави, просто ги прекупуват ги тук в България и ги преиздават, като въобще не гледат какво са принтирали. Това ми го обясни едно момиче от някакво издателство. Тези също са много актуални вкъщи, които на мен също не са ми любими. Тези са много яки, защото са навързани една с друга много яки. Мога ли само да кажа нещо? Малко са ми като книги и игри. Семейство слонови. Тази секунда. Която е много такава компромисна. Татко слон, малката искала обици. Какви обици, изненада се мама? Не сме ти дупчили ушите, ти нямаш обици. Ще имам, нека това да ми е подаръкът. И лакирани ногти. И бащата казва, не мога на рождения ден да подарявам на дъщеря си такива дреболи. Да, имаше тук. И тя казва, освен тях ми купете още нещо и готово. И се разказва в тази приказка как всички трябва да задоволим нуждите на слоничката. Но Амая си ги харесва тия книжки. Тази е на Матю Маконаки книгата. Жестока е, не знам дали има в България. Just Because се казва. И е колкото за малки, толкова и за големи. Ако успеете да я намерите от някъде, я препоръчвам, освен че е много луксозно издание и става за подарък, е изключително смислено. Дженга! В икейската обичка. Отдавна сме играли на Дженга. Отдавна не сме играли, да. Тук строиме кули. Тя мисля, че пак е на вига, не съм сигурна. Има чукче, с което доста по-лесно се вадат самите дървени елементи. Имаше и други неща към тази игра, но ние сме я прибрали така. Така че Дженгата за тая възраст вече си става и е забавно. И като говорим за книжки, кой няма
коя къща няма поне едно, ето тези енциклопедии. Ние ги купуваме поетапно вкъщи, не сме ги взимали наведнъж, т.е. за последните 4 години ги сме събрали толкова и още малко. Това е единствените книжки, които иска да и четем на английски език за Блуи. Сложно е написано, обаче Майя си откраднала тук и там е нещо и пак е нещо, което четем на английски, което е готино. Полезно е. Много сме образователни. Има и два таблета. Таблета, както казва Майя. Този е от Lidl. Да, на Silver Crest е. Класическото магнитно, мисля, че рисуваш и се изчиства по този начин. А ето това нещо тук. Доколкото знам, е изключително скъпо и изключително безмислено. Пластмасов лаптоп на Барби. Това е творение на бабите. Творение на бабите, разбира се. Лаптоп, който е това, хора. Имам някакви мелодийки, но много елементарни, много кратки мелодийки. И можеш да се чува уж клавиатура, дисплея по никакъв начин дори не свети, имаш картонче, картичка. Да, обаче да ти кажа, и тая сутрин си играх с Амайя. Сядай! Тя ни гледа с компютрите нас и затова... Онзи ден ми вика, ти коя рокля си харесала? И искаше да избира между роклите. Да, пазарува си онлайн детето. Тук сме пред най-голямата страст в момента на Амайя, а именно реденето на пъзели. Показвам ви тези, които сега са на почет в къщи, тези са мъничките, с които тя започва, защото Амайя, когато започва да реди пъзели, ги нарежда всичките и около един час ги реди, което се нарича лукс за родителите. Истински лукс. О, при това. Защото тя се справя много добре. Тя се справя страхотно и ти знаеш, че като хване пъзелите, имаш едни 40-50 минути, в които Амайя се занимава сама. Започваме с тези 12 части и тук са 12. Едри, лесни. Естествено, розови, дъгички. Тези бяха първите. Тези бяха първите, но сега също ги включвам в поредицата, да. Нареждам всичко. Следващият беше ето този от 36 части, който отново, той не е толкова сложен, колкото го виждате. Тоест не е толкова прост, колкото го виждате. Отзад е реалната картинка. 3-4 еднорога, понита и така нататък. И ето този, който сега е в последно също вкъщи на почет, вече 48 части и е супер интересен, супер сложен, с много физиономии, с много детайли. И когато го наредиш, става една страхотна картинка, на която детето също може много да се забавлява, зирайки се и проследявайки. Но това го прави с майка си, защото баща това вече няма. Не. И ето нещо общо. Това не е само за Майя, това е за Наум, защото той се зарибява повече според мен. Редят се ето такива магнитни конструкции, сето тези топчета, но прави някакви чутовни неща, които аз лично никога не бих могла да ги направя. И когато предложа на Майя, искаше да играем с тази игра, тя всеки път каза, не, искам стати, защото аз реално мога да свържа 2-3 години. Ние ги правим на няколко етажа. В смисъл, при нас проблемът е, че свършват крастите. Да. Но е много готино, беше подарък за рождения и ден. И да не си мислите, че сме много подредени, нали, кутии и така нататък. Тук винаги има един шкаф, според мен във всяка къща, в който се пъхат всякакви неща, от които ти наистина не знаеш къде да прибереш. Например, розова малка макаричка, малък Джордж след това, фотоапарат, мартеници и така нататък, фенери, лакове, въобще... Там е асорти. Асорти. Когато Наум, например, най-често не знае къде да прибере някоя част, просто прави така. И когато те и Амайя трябва да подредят шкафовете, започваш да връщаш легото на мястото, пъзела на мястото, магнитните дъски на мястото. Нали? Това е гара разпределителна от всичко, с което Амайя си играва. Вижте се, аз подреждам бързо, неправилно, тъй че... Да, факт. Започваме, ние се намираме в центъра на нашия хол и в центъра на нашия хол, разбира се, има масичка Амайя с други нейни работи. Няма къде да я преместим, в нейната стая не е удобно и както казахме, тя се стои много често в хола и стои тук при нас. Масичката от Икея, малко вероятно някой да не е виждал в Икея, показвам ви столовете, които купихме преди вече колко 2 години и половина, да. 3, откакто се нанесохме тук и още първия ден ги сложихме на терасата, викаме леле са детето вънка вътре, заваля един дъжд и те се разпраха още на първия ден, ето това нещо от първия ден, както ги имаме, но решихме, че така ще ги оставим. Нещо друго забавно, тези столове някои тогава колеги инфлуенсери бях видяла, че се ги подкъсяват, защото са твърде високи, например за 2-годишно. Обаче сега се замисли, вече са мънички на Амайя. Мънички са, принципа бихме и махнали от хола тази маса, да. Само че просто е още един удобен шкаф. Така, тези неща също са видяли много бой и много храна, много разсипано кисело мляко, супи, манджи, защото тя честичко яде тук и се стича така, ако няма нещо, което сме сложили, подложили като хората отдолу. Но, както се казва, очевидно масичката е качествена, защото наистина е видяла много бой. Ние избрахме да я вземем с тези кошчета отдолу. Мисля, че Икея предлагат и без кошчета. Ето така, супер удобно е. Какво има в тези две разделения?
това са креативната част на Амая. Първо в ето тази част имаме естествено моливи, острилки, лепила и тем подобни неща, с които творим. Тук е пластелин и моделин. Нещо готино ми подариха, което аз лично не бях виждала, а именно Чудеса от пластелин се нарича, Art Plus е издателството и вътре са показани как да правим различни животни от пластелин, без да се чудим ние родителите понякога да си смучим от нашето въображение, което често е не е чак толкова голямо. Ето така. И имаш стъпка по стъпка. Стой. Да, с всичките цветове, които са ти необходими. Тен... Динозаври са, например. Боичките от IKEA, които често казано тези конкретно за нищо не стават. Още пластелин и... С това се изчерпва, плитки са самите кутии и... Имат и по-дълбоки. Имат и по-дълбоки, но пък кръчетата на детето няма да му бъде удобно. Така че има момент, в който показвам. Да се оправя. Другата страна са разни списания на Амая, книжки, неща вече за рисуване. Тук, да кажем, творим повече с въображението си. Тук вече отцветяваме и лепим разни стикери. Това го изнамерихме съвсем скоро. Мисля, че е много старо. Тук има бебета животни, например от Фантастико, да, с стикери и тук си лепим и се занимаваме с такива нещо, неща. Нещо, което видях тук, докато те ви разказваш, исках да ви покажа, е ето е тази игра. Това е една игра, която въобще може да правиш гривнички и герданчета с въженца и маниста. Но тази игра направих така, че казахме ви, че знаем за някои грешки, които сме допускали в отглеждането на Амая. И едно от тях беше, че Амая и мием зъбите от буквално първия зъб, който има. Само, че нещо, което не правихме, е, че ние бяхме завели на зъболекар. И буквално ето сега тази година за пръв път отиде на зъболекар, когато беше на 4 години. Това, което сетих да направя, първо, че четохме книжки за зъболекарския кабинет и тя беше горе-долу подготвена, но се сетих да отиде и да занеса ето този подарък. Помолих в Елдент, когато приключим с прегледа, да и подарят този подарък, за да може нали, тя да е превъзбудена и сега буквално иска абсолютно всеки ден да ходи на... В смисъл, почти всеки ден си говорим за това кога е следващия преглед на зъболекар. Не, че на 4 години има нещо, което може да се е случило с тези зъби, само че нали, с времето по всяка вероятност ще има проблем някъде в някое зъбче и ще трябва да се лекува. Тъй, че колкото по-утрано свикне едно дете ходи на зъболекар, толкова по-добре. Нещо, за което ви казахме, че ще си поговорим, това е за екранното време. Значи, това е също нещо, до което с тези категорично смятаме, че не сме допуснали грешка. И от това е отгледна точка на това, че до 2 годишна възраст Амая нямаше нито една минута на ден на пред екран, какъвто и да е бил. Телевизор, таблет, телефон, таб, всеки... Така, няма... Сам си преценя. Да, няма да го коментираме това нещо. Но в момента Амая е на 4 години и има време до 40 минути на ден да гледа омчета като... Омчета, извинявайте, филмчета, детски, като ние строго регулираме какво да гледа, защото не позволяваме, например, имаше едни... Как се казваш това с бебетата? Crybabies. Crybabies, на нея и влияваше много лошо, в смисъл поведенчески много започваше да ги имитира, което по никакъв начин не ни харесваше. Съответно, това спряхме, това филмче спряхме да го даваме. Но нещо, което направихме, несъзнателно, съвсем несъзнателно, само че се оказва в много голям бонус, е, че още от началото с тея започнахме да й пускаме филмчета на английски. И това доведе до това, че Амая в комбинация с двумесечното седене в Гърция с деца от цял свят, буквално проговори английски. И английски в градината, извинявай, че те прекъсвам. И английски в градината, точно така. Но кохезията от тези три фактора направи така, че Амая буквално вече почти свободно си говори английски, без никакъв проблем и дори да не може да намери някоя дума, я обяснява по някакъв смисъл, оправя се. Това е най-важното нещо. Но минусът е, че с YouTube, нали, сеща се, че може да си сменя съответно по-малко и се задържа вниманието на филмче. Затова вече имаме само една смяна на филмче. И не си представите, че пускаме да гледа National Geographic и научни популярни филмчета. Гледа Пес Патрул, гледа Пепа, гледа Блуи. Бен и Холи. А, и Бен и Холи също така. Гледа, но горе-долу това са в момента фаворитите. Като Пепа вече почва да изтъхва. Иска да гледа само на английски. Амая гледа филмчета въобще единствено и само на телевизора. Принципно не й даваме телефони и таблети. Сега, може да се случи, ако сме някъде навън, да кажем на заведение и не е много бързо и писне, може да се случи да й дадем или да погледа нещо малко, или да си порисува, но генерално гледаме да гледа от телевизора, защото е малко по-далеч, за да не рискуваме здравето на очите. И то пак в определените времена и така и така.
тия работи ви ги обясня. Ами, толкова това видео. Надявам се, че ви било интересно. И дали ви е било интересно, много ви благодарим и оценяваме, че останахте до тук. Надявам се, че ви било полезно. За нещо. Аз за нещо излагахме обаче. Може да се сети защо? Не, няма сцена в това видео. Излагахме хора, защото занимаваме Амая с всичко, което видяхте на тези шкафове, заклеям ви се, не изглеждат винаги толкова правилно. Така че не си мислете, че вкъщи винаги е аптека и в шкафовете на Амая е подредено по големина. Да, това беше във ваша чест, но другото си е така. Надявам се, ви било интересно, ще видим три оценица.